Здравейте, с новините по света и у нас. Оспорвана надпревара на президентските избори в Съединените щати, в Средния запад и пояса, включващ Пенсилвания, Мичиган, Айова и Уисконсин. При прогнозни резултати от 40 щата, кандидатът на демократите Джо Байден има 220 електорални гласа срещу 213 за Доналд Тръмп. Президентът печели в 21 щата, включително Тексас и ключовата Флорида. Америка е на път да постигне най-висока избирателна активност от повече от век и броенето на гласове може да продължи и след края на изборната нощ. Кандидатът на демократите Джо Байден изрази увереност в успеха, но предупреди, че резултатът ще стане известен едва след като бъде преброена и последната бюлетина, нещо, което може да продължи и след изборната нощ. Вярваме, че вървим към победа на тези избори. Знаем го заради безпрецедентното ранно гласуване. Знаем, че ще отнеме време обявяването на резултатите. Трябва да имаме търпение, докато се извърши броенето. Важно е да бъде преброена всяка една бюлетина. Но вървим добре. Представяме се добре. Компанията Twitter обозначи послание на американския президент Доналд Тръмп за опит да се откраднат изборите като потенциално подвеждащо. Без да привежда доказателства, републиканецът обяви, те се опитват да откраднат изборите, никога няма да им го позволим. Очевидно, твитът е насочен към лагера на демократите. И към актуалната картина на разпространение на COVID-19 у нас, която днес показва рязък скок в броя на новите случаи. 4041 са последно установените заразени с вируса при направени 11066 PCR теста. Това означава, че над 36,5% от направените изследвания са положителни през последното денонощие. 2922 са пациентите с коронавирус в болница. Преборилите щама са 507. В печалната статистика са добавени още 63 души. Добрич остава единствената жълта зона у нас с по-малко от 60 заразени на 100 000 души за две седмици. От днес и Видин преминава в оранжевата зона и там кризисният щаб въведе ограничаване на работата на заведенията до 23 часа. Швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с основния заподозрян за стрелбата в Виена с 4 жертви. Арестуваните на 18 и 24 години са швейцарски граждани, които са били приятели с ликвидирания 20-годишен нападател, който има двойно австрийско и северно-македонско гражданство. До сега арестуваните в Австрия са общо 14, извършени са обиски на 18 адреса. Отговорност по ислямска държава. Австрийският канцлер Себастиан Курц призова европейски държави да вземат по-решителни мерки срещу тероризма и политическия ислям. Австрия в 3-дневен траур. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете със специалното издание на Денят започва, а след секунди актуална информация за времето ще получите от Ева Кикерезова.